DVN. Телевизия за мен. На въпрос дали ще има кадруване и политическа намеса в административните и държавните структури, депутатът Добрин Данев увери, че това е възможно да се случи само при назначение от типа калинки. Експертите по места ще продължат да работят, а останалите ще отпаднат по естествен път, допълни той. Екатерина Заякова заяви, че се чуват слухове, че отлюспените от ГЕРБ депутати е възможно да влязат в Народното събрание и работата там да започне да се нормализира. Днешните информации, че оттам почва отлюспване и така има индикации, че и от групата им може би ще се отлюспят, ако те се върнат в парламента и работят за това, за което са избрани, значи парламента ще заработи още по-нормално и по-добре, защото няма да има проблем с кворума, от друга страна ще има дебати между опозиция и управляващи. Заякова каза още, че самата тя не вижда сериозен мотив протестиращите да искат свикване на Великонародно събрание. На срещите, които Майя Манолова от БСП провежда с представители на недоволстващите по улиците хора, се разисква сериозно въпроса за промени в избирателния кодекс. Но все още няма конкретни предложения, около които да се обединят управляващите. Над 150 представители на граждански организации и неправителствени организации присъстват в тези срещи с Майя Манолова, дават своите предложения, но в крайна сметка, след като се обобщят всичките тези предложения, нали ще се преценява с оглед на ситуацията в нашата страна, коя ще бъде най-удачна, коя ще гарантира наистина едни честни избори. За протестите на зеленчукопроизводителите депутатите казаха, че вече са взети бързи мерки за пресичане на нелегалния внос, но предстои да се решат още от належащите проблеми. Предвижда се допълнително финансово стимулиране за родното производство, но то няма да се случи толкова скоро, колкото им се иска на протестиращите земеделски стопани. Видеоновините в Русенюс благодарение на DVN. Телевизия за мен.